На зърна. Значи приготвяме зелето. Първо зелето, бекона, дафинов лист, черен пипер. Бекона суров ли? Суров. Пимент. Това по-нашенско бахар ли? Да. Бахар. Deutsche Spezialität. Или немски специалитет. Wacholder. Вахолдър. Хвойна. Хвойна, да. Плюс хвойна. Хвойна, да. На това малко трябва да му подсилим вкуса. Ще видим какъв е грамажа. Ще го питаме това човек. Хвойна на зърна. 5 грама е подправката, заради Мерси. това може да се усили. Слагаме нашия зеленчуков. Да го напишем. Зеленчуков бульон. Що така стана? Ganz wichtig, Zucker. Много важно захар. Захар трябва. 70, 10. Вегетол сложи. И захар. И ким. Ким. Плюс ким. Прочутия ким. Значи не е... Не е кимиона, ким. Да. Не е елементарно приготвянето на зелето. Ами, никак. И джулането. То става като червен. Човек, ама го пълниш вътре и се придобива същата форма. И после право го режеш Das wird jetzt das Сланина. Rotkraut. Blaukraut. сега ще направим това зелено, сино, червено зелено. Това е за зелено. Das ist für Speck, was сланина няма в гулаша. Geräucherter Peterfeld. Опушена сланина е това. Ja, kommt da jetzt. За всичко имат. Опушена, неопушена, гръбна, коремна, бал. Става виж кой е дебела. Две намериха толкова дебела сланина. Айде. То няма Да прасета. няма някой мечка. Меча мас. С Меча. меча мас можем ли да научим? Може ли как не? Трябва да хода да убивам мечка. Да. Бялата. Мас от бяла мечка. Величко сега Величко като сега да трябва носи. да донесе цялата. Трябва на купчета да го нарежи. А това за голаша ли отива или не? За зелето. Червено зеле. А червено зели със сладина. Industriell kann ich dir natürlich auch so durch den Wolf lassen, wenn ich jetzt größere Mengen brauche. Ако ви са необходими големи количества неща, трябва да се напише. Това няма да е кисело зеле всъщност. Това е някаква салата, може би, не знам. Да, аз гледам тия. Значи тези две гарнитури са типични. Das ist einmal der Sauerkraut Едното е киселото зеле und dieses Rotkraut. и другото, което е това. Червеното зели със сладина. Как му казва на това? Или блаукраут. Blaukraut ist auch ein Name dafür. Das ist unterschiedlich. Аз някой казва това. Какво го правите? Ще го запържи всичко, да прегрява. Предвид това нещо. Kommt also unsere Fleischscheibe. Слагаме и месото. Голаша. Der Originalgulasch in Ungarn wird genauso gemacht. Man kocht das alles. Така се прави. Man hat einen großen Kessel über dem Feuer Големи казани се слагат. und alles kommt da rein. И Fleisch, всичко вкарва Zwiebel, вътре. Gemüse. Лука, месото. So, man füllt es mit also man streut es mit Paprika ab Заръсваш го с червен und пепер. gießt einfach dann eine Fleischbrühe auf. Eine Fleischbrühe wird dann И aufgegossen. се слага всъщност Парчетата месо. бульон, не бульон от месен бульон. Wir haben hier dann einen Vorteil, Тук е предимството е, dass ich diese Grundlage habe. Ich habe schon eine braune Soße fertig. аз имам вече заготовката, имам Was ich този sonst кафяв erst erreichen сос. würde, wenn ich das Fleisch anbrate, Значи той по принцип се получава този сос, wieder когато angieße, печеш den месото, Bratensatz zu lösen, dass es поливаш, braucht. за да се изкара нали, това като бульон, което е местен Aber was бульон. passiert mit dem Fleisch? Какво обаче се случва с месото тогава? Immer kleiner. Става Той се по-малко. смалява. Смалява се, да. Jetzt ist das kochende Wasser reingekommen, das wird sofort abgeschlossen. Всъщност, понеже водата завря и като ги сложиш, той веднага се запечатва. Месото се Дай не запечатва. става Und dann, малко. und dann bleibt es schön groß. Сочно, голям сочно обаче, и нали? голям. Да. Und ich darf natürlich nicht sehr kochen. Es muss etwas sachte gekocht werden. Bloß so, dass es gerade eben kocht wie jetzt. Jetzt kommt es auch wirklich rein. Малко бирички. Да.
Значи Wir около bringen ja immer einen 170. schönen, Това е за kräftigen, гулаш. leicht bitteren Биричка. Geschmack. Значи дава този плътен, крепик е силен всъщност, леко горчив вкус. Да. Това е за Това е за салатата. червеното зеле. Почва се запържа сланината. А това какри на слабова. Бяло зеле, жълто зеле. Harmoniert gut mit dem Fleisch. Ябълка и лук в шпека. Полезно за холестерола. Apfel und Zwiebel Ja, die Zwiebel kommt jetzt in den Speck rein. in Speck. Значи лука ще отиде към слонината, Wird etwas mit angeschnitten. Dadurch wird der Geschmack intensiver. за да стане по-интензивен вкуса. Една четелена четка минава просто. Намерихте ли да си купим шапкини вини и тогава да правят академия? Голямо търпчанище след тях. Имаме ли такова червено зеле в България? Има. Да. То сега има всички. А онова си бри така и това си. Това се къкри. То къкри, май. То набавено. Кисело зеле по баварски, захарки и бри. Това е кисело зеле по Аз България. всичко съм писала. Напих. Аз гледам тук един вагон записки едно. Абе, неделя, много това е трудно. Дам да изчезне. Сега помня, че аз съм такива. Бърка нещо, втория бърка и аз готва и накрая. Значи много работа се отваря. Значи една жена трябва да е като тебе да те чистила. Като на гостина трябва да маса с храна. Друго цветното зеле. Тъмното зеле. И тая салата, как се... То не е салата, ми тая гозба. Гарнитура. Как се казва? Зелева. Зеле. Как да станеш специалист, да кажем да се пара Путно. Червено зеле. Петя работи, мима гледа. После още се добавя. Една зелка, Една глава лук. и сланината, цялото Еми, около половинката. 300 грама. Повече. Това е Сланината ли? вече той го разряза на вид. Тъй другата я остави. Кое е слони? Правихме ябълков оцет, сол и захар. Да. За килограм зели 100 грама шпек. Слонина. Да. Карамфил. Карамфил. Изда смелка. Да, карамфила. И да филно слуша. Ja? Канела. И канела. Пръчка канела. Ето канела.
Черен пипер. Pfeffer, entweder gemahlen oder ganz. Може да е смлян, може да е цели Черен зърна. пипер. Ето, пусна вода веднага. Вода. След всички Wenn ich das подправки, ganz fein machen, also wenn ich ganz feines Rotkraut haben möchte, kann ich jetzt mit Rotwein ablöschen. Also kann ich Rotwein zugeben Значи може да сложиш Червено. червено вино, ако иска да стане още oder Gänsewein. Или това било вода. Половин литър вода. гъсето. Това е. Една тона литър вода. Ще добавим и кисела ябълка към червеното зеле. Злаша къкри. Баварската гарнитура от зеле и тя. Нарязват се ябълките на ситно. Много интересно. Да, да. Много ми харесва това. Това ще го направим за гарнитура на някои от тия баварските. Гости. За зелето трябва да е. Значи това са две класически гарнитури. Да. So, Kaffeepause. Кафе Кафе пауза. пауза. Данкишайн. Земел кньодел. Земел кньодел. Хлебни кнедли. И картофено пюре. 47,52 47,52 15. Тя ми е остров. Има отдолу нещо, ама подготвителната помета. Бекон. Виж как е бордюра обърнат неръждавейката нагоре. Да. So, wir machen jetzt eines der wichtigsten Beilagen, Едни от най-важните гарнитури ще направим, Да. die es überhaupt in Bayern gibt. които въобще ги има в Бавария. Die Semmelknödel. Това са земел Als кнедлите. Grundlage brauche ich irgendwelches Weißbrot oder Brötchen, Значи хляб, бял хляб е необходим като основа. bayerisch, deftig, kräftig, etwas Speck, Малко беконче, съвсем нали вкусно баварско, Petersilie. магданос. Weil ich nehme immer gerne noch mehr Petersilie. Wir haben zwar in diesem Fix für Semmelknödel schon В Petersilie drin. самия фикс, който е за земел кнедли, има магданос, просто той добавя Ist това. mir aber zu wenig. Да, тъй като ми е малко на мен, затова добавя. Това е фикса за земел кнедли. Да. Бекон. И фикс за... Да, земели, земел кнедли. Това е фикс, да. Dieses Fix wird mit heißer Milch angerührt. Mit хайсе, Милф. с мляко. С мляко са. Това пише, че на... Това може ли да снима ли? Снимам. Вие тия звезди какви са готини. Aber liegt mich auch dafür. Обичам да внимаваме заради това. Иначе заради нищо друго не иска. Кнедлите и хлебните ги оставям малко да престоят. Да, за Лаша колко време ще пекли? Това е много време. Докато сварят мръвките, Колко? 1 час? 2. Абе, пейте, като нямат работа, правят тия манджи, замразяваш ги, после се дори. Кнедлите, хлебните Тия неща кнедли. добре стават за 5 минути, но другите как ще стават? Като Всичко толкова става много бързо. време? Напред ги правиш, замразяваш ги, Просто ти трябва това поръчат преди ги да размразяваш подготвяш, на... разбираш ли, те няма да имат винаги работа в това. Да, те сутрин няма да е. Разбира се, Сутрешната смяна почват и готвят. Да, А вечер тия дето готвят Приготвят. обедното меню и готвят това. абсолютно.
Also Sie besprechen gerade, dass eigentlich die Körper, die durchkommen, vormittags, weil sie werden sowieso nicht viel arbeiten und sie können die Speise vorbereiten. Die am Nachmittag, also sie werden sowieso für die Kunden ein paar Sachen vorbereiten. Тук така ли правят ресторантите? Всичко да се приготвят от сурово или взимат някакъв... Werden Sie zum Beispiel das В вряла вода. oder kaufen Sie das zusätzlich als halbfertige Produkte? Also solche Sachen, die kann ich frisch zubereiten. Ich kann die kalt fertig machen. Er fragt im Prinzip für die... Това е организацията в ресторанта, как става. Това е по-скоро. Die Може би. im Prinzip fragt sie was. Wie organisiert man die Arbeit in der Küche von Restaurants? Werden die einige Sachen so fertig gekauft oder? In Deutschland kann man natürlich alles fertig kaufen. Ich kann die Semmelknödel fix und fertig kaufen. В Германия можеш всичко да го купиш готово, дори и тези кнедли са готови. Ist aber auch immer eine Geldfrage. Всичко е въпрос на пари. Brot habe ich immer übrig. Хляб винаги ти остава в кухнята. Трябва да оптимизирам. Ich brauche zur Wurst brauche ich Brot, ich brauche zum Essen Brot. Трябва ти така или иначе хляб. Ich habe jetzt frisches Brot. Те затова са го направили, хората да ни хвърлят. Нали пеке? Да ни се хвърля, те са го използва са. То зато и трябва да чуят да... Und demzufolge... Der war garantiert 4 Tage schon im Kühlraum gestanden, fertig gekocht. 4 дни според мен Стояли. са седели в хладилника, ма предварително сварени. А той казва, нали това да се изпекне. В смисъл да имаш маса. А защо виолетите бяха тъмни нощи, а пък тия са... 4 дни каза са седели сварени в хладилника. Man braucht jetzt nur mal diese Farbe anschauen und diesen grauen... Е, такава ли трябва да е реалната фарба? Ама чакайте, ще се потъмнят и тези. Дали? Трябва да изплуват, ето. Откъде ще потъмният? Няма ли? Малко се потъмнят. Also so hier То всъщност докато пържолата даже и да е Тя се потия в хладилника да не е замразена, тия затопляш за тия минути и докато се затопля правиш и тия неща. Да. Това всяко е сурмашките ли? Сурмашките ли? Единият Сложи малко вкус на свинско. готвя яденето, месото, а другия се грижи за гарнитурата. По 12. Така е полезна кефтера, ето няма мазненела каза, че Диетично. кнедлите, за да Вегетар. са вкусни, трябва да са винаги свежи приготвени. В смисъл да е